Здравейте, аз съм доктор Боряна Георгиева, вие сте с 12-тият епизод от поредицата "Първите 12 месеца с Девин Изборна". През този последен епизод ще проследим какво се случва с развитието на детето през първата една година, която завършва цикъл на един интензивен растеж и развитие. С мен отново са Снежи малкия Вели, който вече е пораснал голямо момче и е много по-комуникативен и отворен към света. Здрасти, Снежи, добре дошла! Здравейте, доктор Георгиева, здравейте, драги зрители! Много се радваме, че в края на нашият дълъг път през тези 12 месеца отново сме заедно. Имам чувство, че мина всичко много бързо, доктор Георгиева. Да, времето лети с деца. И честит рожден ден все пак на малкия Вели. Да е жив и здрав и да расте смел и щастлив и да прави бели, разбира се. Ние вече завършихме първичната част от нашата среща, именно медицинския преглед, а през 12-тия месец той е изключително важен, тъй като има определени показатели, които проследяваме при децата, а именно на една годинка децата следва да са утроили теглото от своето раждане и да са увеличили ръста си с около 50%. При Вели нещата стоят малко по-различно в момента, но това е защото той се е родил едно доста голямо бебе и не можем да очакваме чак с такъв капацитет да порасне. Той, доколкото помня, се роди над 4 кг. Почти 4 кг и 10 грама някъде беше. 4 кг, така че за него таргета е около 12 кг, което е едно доста значително тегло за дете, тепърва навършващо една година. Претеглихме сега Вели около 10,700, но предвид някои особености в последните месеци, за които ще ви споделим, е нормално теглото му да е в тези граници, което е абсолютно здравословно, така че все пак вземаме предвид и някои индивидуални особености при децата, както и скорошни боледувания, това, че са придобили нови умения, че са много по-двигателно активни. При доста деца около тази възраст има и един съвсем естествен отказ от определени храни, така да се изразя малко по-избирателно и по-капризно хранене. Вели вече се опитва да се изправя, което е чудесно, но неминуемо води до изгаряне на повече калории. Така че в този период храненето и хидратацията остават изключително важни, особено в прехода, който се случва около една годинка. Повечето деца намаляват количеството кърма, което приемат, или намаляват бутилките с адаптирано мляко. Така че вече твърдата храна става наистина значителен и основен източник на градивни елементи и енергия за растежа на детето. Абсолютно съм съгласна с вас. Ние точно това правим и в момента. Изцяло на твърда храна за щастие. Няма афинитет към пюрета. Чувала съм, че някои дечица отказват твърда храна. Извинявай, че те прекъсвам, искам само да вметна, че все пак всяко дете си има свой темп и свой начин на хранене и приемане на новите храни, така че е добре да предлагаме често, но не да насилваме, и разбира се, кърменето може да продължи и до тогава, докато детето има интерес и майката има желание да кърми, дори след първата, в някои случаи след втората година, така че то неминуемо носи ползи, но все пак залагаме малко по-силно и на твърдите храни след първата година. Важно е да отбележим също така, че през първата година детето вече не е на преходна храна, минава изцяло на обща храна. Разбира се, отново размера на частиците следва да е съобразен с способностите на детето да дъвче. Вие как се храните в момента? В момента той се храни с храна, която ние си готвим вкъщи. Готвите вкъщи, да. Просто гледаме да е безсолна. Точно така. Да не е просто съвсем малко. Точно така. След първата година вече може да има осоляване на храната, но то следва да е съвсем минимално. И това е чудесно, че приобщавате детето към храненето на цялото семейство. Точно, това е изключително важно за придобиване на здравословни навици за хранене и позитивно отношение към храната. Така че в тази възраст, дали кухня, дали домашна храна, добре е да се храните
храните заедно с детето. Да, не гледаме винаги да е част от трапезата, независимо дори ако е хапнал малко по-рано, просто го слагаме с нас след това, да е с нас. Чудесно е, че той има и батко, от който да взима пример, който вече се храни абсолютно самостоятелно, така че това му е стимул и той да придобива тези умения, които се развиват вече в периода след едногодишна възраст. Добре се справя, но ме притеснява това, че, например, не посяга толкова много сам да се храни. Все още си разчита на подаването на лъжичката. Да, има време. Значи, достатъчно е в тази възраст детето да може да приема храни, които се хващат с пръстче. Тоест да хваща с пръстче и да слага в устата. Да, това е очакваното и вече тепърва в следващите месеци да работите върху храненето с прибори, които следва да са подходящи за неговата ръчичка, да му е удобно, да му покажете няколко пъти и да имате, разбира се, търпение, защото доста често в началото има повече игра, повече запознаване, повече хвърляне, отколкото реално хранене. В този случай доста удачно е детето да изследва храната с един прибор, а майката да го храни с лъжичка, така че едновременно му дава възможност да упражнява умения и майката е сигурна, че все пак нещо детето е хапнало. Така че това е един подход, който може да приложите в тези моменти. Също така, някои деца имат моменти, в които искат да са много самостоятелни и други моменти, в които просто капацитетът им е насочен другаде и имат нужда от повече подкрепа. Така че това, че в даден момент иска повече ти да го храниш, не означава, че в други моменти няма да пожелае да пробва сам. Така че не се отказва и въпросът е само да пробвате, да имате повече опити, да има време и спокойно, най-вече спокойно време, детето да пробва самостоятелно, да се чувства уверено. Приема на течности и количествата им. Честно казано, избягвам да давам сокчета, особено консервирани сокове не давам. Точно така, това е правилният залагам подход. Главно на вода. Да. Съответно изворна такава. Той кърми ли се все още? Основно вечер преди заспиване, но не заспива, просто се храни преди това. Да, има някакъв прием все пак и на кърма. Значи това продължава да са оптималните течности за тази възраст. Вода, кърма или адаптирано мляко за тези деца, които все още приемат. Евентуално така по-разреден айриан е възможно също без да се добавя сол, но бих ви препоръчала да избягвате плодовите сокове, дори прясно изцедени такива, защото количеството захари в тях е прекомерно. Прекомерният прием също така може да доведе до по-диарични изхождания, с което детето всъщност губи повече течности и ти самата ще кажеш каква вреда нанасят на зъбите и риска от развитие на кариес на ранното детство. Абсолютно да, особено редовната им консумация и то извън основните хранения понижава доста pH-то в устата и съответно разкрива голям риск за образуване на кариеси на ранното детство. Така че, Снежи, в тази възраст продължавай да предлагаш вода. Детето само знае колко му се пие. Освен това има и други източници на течности, като кърмата, като супи, десерти, които могат да са млечни кремчета или на база на кисело мляко, което е с по-високо съдържание на вода. Така че по-скоро предлагай, детето само ще те насочва и можеш да следиш, докато все още е на пелени, може да следиш броя на мокрените пелени, което е добре да са не по-малко от 4-5 за денонощие. Чудесно. За наше щастие, той доста често ходи на гърне вече. Чудесно. Не си съобщава, но... Но успяваш да го издебнеш или как се справяте? Просто редовно, примерно преди баня го поставяш. Като стане сутринта, го поставям, и... Това е един страхотен вариант, при който задавате ритъм на детето и то вече очаква тази дейност, дори все още да е неосъзнато. Някои деца започват да придобиват известен контрол върху тазовите резервуари, но не очакваме някакви грандиозни успехи в тази насока. Все още едногодишните са доста малки, но такива случайни успехи, които детето разбира, че се е справило, го насърчават след това да развива това умение. Той още от момента, в който започна да седи реално, започнахме да го поставяме и имам чувство, че все едно разбира, когато седне там, че знае какво трябва да прави. Да, вие съвсем малко сте започнали, което е чудесно и явно работи при него. Не при всички деца е така, разбира се, някои са доста упорити, доста отказват, но
Всяко дете с неговото си темпо. Важното е ние да насочваме и да даваме възможност на детето и да не го насилваме. Добър спътник в тази възраст продължава да бъде Девин изворна, която е изворна вода с оптимален състав за малките деца. Напомням, че деца под 7 годишна възраст все още не е препоръчително да пият минерална вода, така че Девин изворна вода е една чудесна опция, препоръчена от Българската педиатрична асоциация. Може да е с вас навсякъде, където ходите, има удобни бутилки, така че може да си я предлагаш по всяко време. Малкия Вели я харесва, виждам, че чудесно се справя с пиенето и от шише. Да, и на нас ни доставя удоволствие, защото всички опаковки са доста така лесни за употреба, особено от малките. Да. В тази връзка едно от уменията, които очакваме от дете на една годинка, е да може да пие само от чаша. Разбира се, ако преди това е било учено. Ти имаше доста въпроси за чашите, така че в тази връзка ми е интересно как се справя Вели. Вече, да. Единственото, което може би не е съвсем овладяно, е съответно накланянето и количеството на накланяне, но пък вече не се задавя от водата от чаша, така че това ми е достатъчно на този етап. Тепърва ще усъвършенства и... Разбира се. Важното е да опитва. Както казах, в тази възраст, след една година, децата вече са на обща храна, би следвало да са захранени с всички основни хранителни групи, както и някои основни алергени. Има ли нещо, което все още Вели не е приемал, с което не се справяте, или сте имали някакви неблагополучия? Да, наскоро така ни се случи една алергична реакция, която той прояви. Мислех си, честно казвам, че съм му давала вече кашу, но се оказа, че след втория прием на Тахан от кашу направи така подуване на очите, подпухване, зачервяване. Слава Богу, не се стигна до задушаване, или подуване на дихателните пътища, но нямаше сърбеж, просто веднага реагирахме и потушихме сравнително леко нещата. Спешното. В такъв смисъл потърсихме лекарска помощ. Да, изключително важно е това да знаят родителите. При всякакво съмнение, когато детето е консумирало потенциално алергенна храна, дори да е, както във вашия случай казваш, първи, втори път, дори да е пореден път, това крие риск от първична сенсибилизация, при която може да няма реакция, но при втори, трети или четвърти, пети път среща с конкретна храна, детето може да прояви реакция. Така че апелирам родителите да бъдат бдителни и при конкретните прояви отток, зачервяване, сълзене, кихане, кашляне, силен сърбеж и най-вече да бъдете бдителни за затруднено дишане. Не отлагайте преглед, по-добре да сте прегледани излишно, отколкото да изпуснете една доста сериозна реакция, най-сериозната от която е анафилактичната реакция. Да. Всъщност това се случи може би около час и нещо след приема на кашуто. Те обикновено са по бърз тип. В първите от 30 минути до първите 24 часа след консумацията. Как протече цялата ситуация? Прегледа в спешното? Какво ви консултираха? В началото, когато се нахрани, след около час започна подуването и веднага се обадихме съответно на спешния телефон. Оттам още ни проведоха интервю. Това, което беше по-специфично е дали му се е подуло езичето или гърлото. Ние нямаше как да разберем по говора, тъй като той все още не говори. За мен беше изключително важно да знам, че при изтичане на слюнка тогава считаме, че имаме някакво подуване. Да, това показва, че детето не може да преглътне. Точно така, да. След което веднага се отправихме към спешното. Там го прегледаха доста обстойно. Намериха му сатурацията, прегледаха го доста обстойно, след което му дадоха антихистаминов сироп и съответно ни оставиха под наблюдение за около половин час. В действителност в рамките на този половин час оттока започна да спада и в рамките до края на деня вече нямаше и следа. Вторична реакция не е имало? Не. И не се е налагало да правят инжекционен препарат? Не, за щастие чудесно, не. И ни пуснаха малко след това,
вкъщи. Не са ни оставили в И болницата. тогава не сте имали проблеми. Не, за щастие не, но не чудесно. сме й давали повече ядковите храни. Да, разбира се. Малкият Вели вече доста се раздвижи, така че предлагам да видим как се справя и с изправенето, с ходенето като цяло, каква е неговата двигателна активност вече. На едногодишна възраст, освен да проследим физическото и нервно-психичното развитие на детето, имаме и още една важна задача – поставянето на реимунизация срещу пневмококови инфекции. С тази последна доза завършваме курса срещу пневмококови инфекции, така че може да си спокойна, че от тук насетне спрямо по-тежките инвазивни инфекции от стрептококус пневмония той ще е защитен. Освен това, след едногодишна възраст вече могат да се поставят и някои препоръчителни ваксини, за които ми се ще да те информирам. Една от тях е ваксината срещу варицела, която и от тази година за конкретни групи деца на конкретна възраст влиза и в задължителния календар. Той мисля, че няма да може да се възползва от програмата за безплатна имунизация като задължителна, но това не пречи да се постави като препоръчителна. За съжаление, това може би няма вече как да стане, тъй като той изкара варицелата съвсем наскоро. Брат му я донесе от градината и съответно той се зарази. На 10-я ден някъде започна да проявява и той вече симптоми от контакта. След като е започнал от баткото, бяхте ли информирани, че въпреки това можете да поставите един прозорец, в който можете да поставите ваксината, така наречената постэкспозиционна профилактика? Да, разбирам, че не сте имали тази информация. За съжаление нямахме редно е тогава да споменем за останалите родители. Ваксината, специалното при тази ваксина е, че при контакт, който е известен, до 3-5 дни от въпросният контакт може да се постави ваксина и ако тя е поставена в рамките на първите 3 дни, има достатъчно време, така че детето да изгради имунитет и предотвратява инфекция в над 90% от случаите. А при поставяне до 5-я ден оказва влияние върху тежестта на боледуването, т.е. детето боледува по-леко, може да изкара инфекцията доста по-леко, отколкото ако не бъде имунизирано. И това е ваксина, която е доказала своята ефективност и безопасност в множество проучвания, също така в годините назад. Тя е задължителна в много европейски страни. Вече става задължителна и като част от българския имунизационен календар. А след тази последна имунизация на една годинка, какви други задължителни има след тази възраст? След това следват много важна имунизация на 13 месеца, на година и 1 месец срещу морбили паротит рубеола. Тя си е част от задължителния календар и също така около годинка и 4, годинка и 6 месеца, т.е. една година след поставянето на последния прием, се поставя 5-валентна ваксина срещу дифтерия, тетанус, коклюш, полиомиелит, хемофилус, инфлуенца тип Б. Други препоръчителни ваксини в тази възраст са срещу менингококови инфекции, срещу хепатит А, разбира се, сезонната ваксина срещу грип и COVID. По-нататък в по-късна възраст и срещу човешки папиломавирус. Така че обърнете се към вашия педиатър за повече информация, за схемите за поставяне. Казвам чисто информативно, за да се запознати родителите какво допълнително могат да направят за здравето на своето дете. Спомням си, че на около 6-я месец пускахме кръвни изследвания. Сега за годинка имаше ли нещо подобно? Да, точно така. Това е следващата възраст, на която правим профилактични скринингови изследвания, пълна кръвна картина, изследване на урина, така че това е нещо задължително по програма Детско здравеопазване, което се извършва на 12-тият месец. Също така при някои деца може да се наложи отново да се погледнат и на ехограф, ако е имало нещо от ехографията на коремни органи, което налага проследяване. Обикновено на специалистите искат да видят детето отново и на 12-месечна възраст, ако не се е налагало преди това. Доктор Георгиева, Вели вече е доста активен, подскача дори на музика, но все още не прави самостоятелни крачки. Дали има повод за притеснение от това? На една година някои деца действително правят първи самостоятелни крачки, но други не бързаме. Диапазона за придобиване на това умение е доста широк. Някои още на 9-10 месеца прохождат сами, докато на други деца им отнема до година и половина. Така че следваме темпото на детето
детето, ако няма данни за някакво заболяване до този момент. Важното е на 12 месеца детето да има хубава опора на краката, която той демонстрира. От тук нататък как продължава развитието? С какво трябва да се стараем да сме подготвени и да развиваме децата, не само моторно и психически? То няма някаква точна рецепта и няма стриктен план какво кога да правите и с какви играчки. Напротив, децата обичат да играят с най-разнообразни играчки по различен начин. Те намират нови начини за игра с играчките. Любими са им също така предметите от бита. Така че това, че ще ви ровят по шкафовете и ще ви изкарват тенджерите и баркалките, трябва да е нещо очаквано за вас. Част от играта. Да, част от играта, с която между другото развиват доста умения. Виждам, че той обича да играе с сортери, да поставя формички. Обикновено на тази възраст не очакваме някакви грандиозни успехи в това направление. Обикновено една формичка, най-често кръга, успешно се справят децата да я поставят. Също така обичат доста интерактивни игри, кукубал, поддържаване на емоции, да изпълняват прости инструкции. Вели, справя ли се да му покажеш нещо или да кажеш само без жестикулация, да го помолиш нещо и той да го направи? Да. Подава ли неща в ръка? Да. Сега дори бихме могли да пробваме. Вели, дай на мама купчето. Вели, дай на мама. Да, и той, виждате, той е доволен от това, че е изпълнил инструкцията. Това е изключително важна обратна връзка за него и му дава необходимата увереност, така че той да не се страхува да изследва света и да пробва нови неща. Демонстрира и чудесно как лази. Така че в тази възраст някои деца са по-фокусирани върху проговарянето и обичат изключително много книжки, посочват животни или предмети от книжките. Други са по-фокусирани върху двигателната активност, така че ако той обича повече книжки, тихи игри, разглеждане на неща, изучава много думи, нормално е малко да не му е толкова на преден план прохождането, докато други деца има, които не се развиват чак толкова бързо в езиковото си развитие, но пък са изключително активни, изследват способността си за движение, изследват средата около тях. За това е хубаво не да слагаме детето в някакви рамки и да следим за стриктни норми, а да гледаме самото дете индивидуално във времето как се развива спрямо предходните умения. Дали така систематично надгражда своите умения и ги подобрява, а всяко нещо ще си дойде с времето. Ако разбира се няма червени флагове, някакви индикации, че нещо не е наред. Съответно подтикваме силните страни, а не умишлено да развиваме това, което не е... Детето все пак се учи чрез експозиция, така че могат да се представят различни дейности на децата, но в никакъв случай не трябва да се насилват и да очакваме неща, за които не са готови, дори формално някъде да пише, че на тази възраст се очаква детето да го може. Обикновено децата развиват умения на базата на предходни способности, които са развити, така че ако нещо е забавено във времето, може да се даде възможност то да се развие, за да се надгради следващото умение. Чудесно. Вели в действителност е доста балансирано дете, нито е много развит в двигателните активности, смятам, така че малко по-бавничко. Даже малко по-бавничко от брат си. Няма нищо, ставай! Но пък посочва животни, когато го попитам, посочва различни картинки в книжки. Да. Интересно му е да се чете, да се вече знае, чувам го, предполагам, казва мама, тати. Да. Казва тези неща, обръща се, търси брат си, когато говорим, къде е брат му. Постоянно, така, има ответна комуникация между нас. Да. Това беше всичко от нас. Завършваме поредицата първите 12 месеца с Девин Изборна. Една прекрасна година изтече неусетно, а малкия Вели е от бебе вече пораснало момче. На мен ми беше много приятно да проследим неговото развитие. Надявам се, че съм била полезна и изчерпателна с съветите за неговото хранене, отглеждане и развитие.
повече. Така че се надявам, че от тук насетне ви предстоят още по-хубави моменти и така на раздяла с малко носталгия. Все пак ви изпращам към един път пълен с израстване, с игри, с бели, вероятно все повече и с много весели и така смели моменти на вече едно пораснало голямо момче. Така е, много ви благодаря, доктор Георгиева. Вие бяхте неотлъчна подкрепа в тези 12 месеца за нас. Изключителна благодарност. Благодарим ви и на вас, че сте с нас през всичките тези 12 месеца. Надяваме се да сме били полезни с съвети, с показване на най-различни похвати. С личен опит, разбира се. Личен опит, информация и професионална, разбира се, такава. Стараем се все пак да адаптираме и съветите спрямо индивидуалните нужди на Вели. Така че каквото не сме успели да покрием, се надяваме да научим от вас в коментарите и да продължим нашата комуникация. Следете каналите на Девин в YouTube и в социалните мрежи, където можете да коментирате, може да изпращате въпроси. Аз ще се постарая да давам допълнителни съвети. От тук нататък може да ни очакват и нови срещи и нови проекти, така че заповядайте. До скоро! До скоро!